да ме номинират за премиер още днес. Мога да се справя. Думите са на председателя на парламентарната група на ДПС. Не са мои. И за сега единствен кандидат за председател на партията, Делян Пеевски. Причината това е задочния му спор с действащия премиер Николай Денков за това как се действа при снежно бедствие. За поредния куршум в тялото на некоалицията ще разговаряме с Калина Крумова и Светлозар Желев. Здравейте! Здравейте! Представихте ли си го? То Делян не е Пеевски премиер. Ами, то не е изненада, така че да си го представяш изведнъж като изненада едно, да си го представяш като логично продължение на събитието в последните месеци, някак си е абсолютно естествено. Така ли ви се струва и на вас? Логично продължение на така на политиката през последните месеци? Аз не виждам нищо логично в българската политика. Ако започнем да анализираме на база логика, със сигурност това, което се случи през последните няколко години, е далеч от логиката, така че всяко нещо е възможно. Ние сме страната на неограничените възможности. То е логично в своята нелогичност. Да. Е, хубаво да има. Според вас, шегува ли се господин Пеевски с това нещо или има някакъв наистина скрит подтекст, замисъл? Но той въобще не е скрит. Не знам защо му казва. Ами той си е напълно явен просто. Според мен много интересно, много хора се вълнуват повече от снежната обстановка, отколкото това послание. За мен наистина е странно, но това са моите разбирания, защото в крайна сметка това е, пак казвам, едно естествено продължение на всичко, което се случва като неговата роля, като говорител на не коалицията и на тази част, която е с ГЕРБ, като говорител на това какво ще се случи. Да, вие го коментирахте преди малко. Не е казал, изобщо ДПС до сега не са претендирали за нищо подобно. Ами това е един добър опит да се измери температурата така на обществото, на медиите, на политиците и реакциите. Обаче аз като гледам последните така часове и дни реакциите, ние наистина повече се вълнуваме от снега, който действително ще изчезне, ако не след няколко дни, след няколко месеца, само че държавата ни ще продължи да се управлява от хората, които сега са в парламента или ще влязат в следващия такъв. Аз само не разбрах, като казвате, че това е едно логическо продължение на всичко, на което сме свидетели до момента. Тоест, вие го виждате вече как се случва това нещо. Ами то се случва, то няма информационна емисия, тоест, новини без негово вас, изявление. Господин Пеевски ще бъде и официално следващия министър-председател. Не знам на дали държава ще бъде официално следващия, но знам, че една такава заявка, дадена съвсем в прав текст, означава, че имаш смелостта, имаш дързостта, имаш подкрепата и имаш стратегията да стигнеш до там, за където си тръгнал. Вие го казахте малко по-рано в разговора с госпожа Куцкова. Каквото е казал господин Пеевски, че ще се случи, то се е случило. Да, така ще или бъде. Греша. Така ще бъде. Така ще бъде. Така ще бъде, господин Желев. Така ли ще бъде? Ами, съмнявам се, но моите съмнения са по-скоро породени на база логика. Но, както казах и преди малко, в България всяко нелогично нещо се превръща в логичен завършек на един дълъг процес. В крайна сметка процесът започнал с Dance With Me, минал през наградата Магницки, достигнал до сега. Това е неговия логичен завършек или наградата, нелогичен по някакъв начин. Наградата Магницки звучи така интересно. Тя може би наистина се явява награда, може би ако по този начин променя човека и той става друг. Интересен прочит. Не знам, от гледна точка на това как българското общество реагира на така влизането на няколко видни български политици, членове на изпълнителната власт, лицето на финансовия министър, български бизнесмени също така са част от този списък. В крайна сметка обществото реагира като награда. Със сигурност любовта към тях по някакъв начин и търпимостта към тях се повиши. Да. Така че по някакъв начин беше абсолютно награда за тях. Явно нашето общество реагира по този начин, когато някой друг е оценен. В чужбина ние го приемаме с разтворени обятия и повишаваме уважението към него. И въпреки, че тази награда, която казвате сега, трябваше да бъде наказание преди колко вече години минаха, година и половина, две. Ами, то е наказание, но в нормалния свят. Явно ние не принадлежим към него, явно тук нещата се случват по един съвсем различен начин. Медиите реагират по различен начин, банките реагират по различен начин. Обществото забрави много бързо. И всичко останало, да. За съжаление, това е положението в страната, така че... Видяхте ли, случайно ли беше подредбата на начина, по който се случиха нещата в вчерашния ден?
Първо сутринта господин Пеевски пише писмо, не, по-скоро споделя в социалните мрежи мнение, че бедствието не трябва да се решава онлайн, че работа на правителството и министрите да са сред хората, да им решават проблемите. Малко по-късно, логично бива зададен този въпрос на министър-председателя Денков. Той казва ми да се качва Пеевски на Снегорина и да почва да чисти. След което идва реконтра, ами окей, номинирайте ми и ще се кача на този Снегорин. Образно казано, не го казвам. Та, едно, две, три, случайно съвпадение на нещата ли беше вчера или не? О, аз не вярвам на съвпаденията нито в живота, още повече в политиката, още повече когато става въпрос за тези етажи на властта. Според мен обаче не е била предвидена тази толкова смела и дръзка реакция на господин Пеевски, т.е. предложението ми, номинирайте ме, ще се кача. Министър Денков се опитва комуникационно да управлява процесите, но някои неща не се получават достатъчно добре. И този доста сериозен натиск, който има от страна на останалата част от не коалицията, не с глобката или както и там да ги наричаме, наистина му идва доста в повече. Е, добре, като... нали не си го представяме министър-председателя Денков с каската да ходи да рине в снега. Не става въпрос за това кой ще кара Снегорина или кой ще излезе дари. Не става въпрос за това, че извинявайте, обаче ние не живеем в Занзибар и България не е на географски ширини, където зимата е нещо непознато. Така че ако първият сняг в края на ноември ни докарва до това информационните ни емисии по над 40 минути да са свързани главно с метеорологичната обстановка, за която синоптиците около една седмица преди това са ни проглушили ушите, че ще бъде такава, за мен е много странно, ако наистина тежката зима, продължаваща няколко седмици подред с такова време, какво ще правим ние януари и февруари, ако има такава зима, ще спре държавата да работи ли? Ток няма, пътища няма, БДЖ няма, нищо няма. Ние не сме виждали зима или сме забравили какво е зима. Обаче, понеже вие настоявате, че другата тема е по-важна, политическата. На мен ми е по-важна. Да, затова ще се образа и ще ви върна към нея. Възможно ли е да се вдига топката? Казват от ДПС, номинираме Делян Пеевски за министър-председател и после спокове, няма да е Делян Пеевски, ще бъде еди кой си, някой друг. Моето мнение не е случайно, че това е мерене на температурата. Аз го казах преди малко. Но заявката, ако проследим само последните няколко месеца така медийното развитие на неговия образ, като на първо място, като връщането в парламента във вече много ясната роля, след това оттеглянето на Мустафа Карадая, след това тази активност в социалните мрежи и тази прозрачност, на която ние не сме свикнали в едно изречение с неговото име, всичко това някак си естествено следствие. Дали ще бъде министър-председател или някаква друга водеща роля, ние вече трябва да сме наясно, че това най-вероятно ще бъде така. И това, за което аз споменах преди малко по-рано, късата памет, си е на обществото проблем, казус, специфика или както искате, така го наричайте. Но при едни следващи избори, ние ще трябва да знаем, че това ще бъде, което ще ни се предложи. Идват ли? На хоризонта ли? Така като гледам как се закачат всяка седмица, то е толкова наклече въпрос на време. Според вас? Аз не вярвам, че ще има избори. По-скоро вярвам, че ще издържим до март. Въпреки, че разбира се, има месеци. Има няколко много важни пункта, в които в крайна сметка ще бъде решено дали ще издържи правителството до смяната, до ротацията. И това, разбира се, и най-важната е бюджет. Така че от бюджета ще стане ясно какво ще се случи. И разбира се, второто е конституционната реформа, в която всички знаем, че господин Пеевски е в нейната основа и нейното лице по някакъв начин, както се случи през последните няколко месеца. Включително вчера го сподели на среща с младите членове. Да, че на 15 декември очаква да имаме нова конституция. Да, ако се лъжи, даже май за студентския празник още. Може. Да, какъв е залог според вас? Как си ги представяте нещата с конституцията? Айде. Ами, аз смятам, че ще има конституционни промени. В крайна сметка цялата некоалиция с глобка или не знам как да го наричаме вече този Франкенщайн, беше сглобен единствено и само за да мине съдебната реформа и промените в Конституцията. Дали това ще се получи, ще видим. Така че буквално не очакват 2-3 много напрегнати седмици преди парламента да излезе в коледна ваканция, в която ще бъде ясно, ще имаме ли март месец правителство или още март месец ще имаме избори. Когато господин Пеевски казва, вече доста пъти за господин Пеевски говорим, но когато той казва, ще има, ще бъде,
ще се случи промяната в Конституцията и тя основен двигател за нея е ДПС. Очаквате ли да бъдат предложени такива промени, които на практика да обезсмислят онова, което, заради което влязоха, поне една от основните причини, заради които влязаха във властта от ППДБ? Ами аз се съмнявам, защото иначе тогава този Франкенщайн ще бъде истински действащ Франкенщайн. За сега все още е в една спяща фаза, да го кажем по този начин. За мен, ако не бъдат изпълнени условията, като заявка, с която ПП и ДБ започнаха целият този процес на коалиране, те трябва да излязат от тази коалиция. Съжалявам, но големия страх, който беше другия голям проблем за ориентирането на България към евроатлантизма, евроазийската група и изтока и противопоставянето на това, мисля, че не стои до голяма степен на дневен ред вече, така че не става като оправдание. От тук нататък единственото оправдание, което те имат, е наистина провеждане на една реформа и действаща реформа в страната. Разбира се, продължава да има огромния комуникационен проблем. Аз смятам, че тези 1-2-3, които се получиха, беше по-скоро момент на изнервяне от страна на премиера, който, виждайки какво се случва в медиите, особено в социалните медии, разбира се, като обвинение към правителството, и в частност това, което се случи в София, разбира се, към новия кмет, са всъщност директно отново насочено към снижаването на техния авторитет и на правителство, и на кмета на София. И оттам нататък се породи цялата тази възможност за повдигане на топката. А не може ли да го карат така още много време, да си изкарат мандата? Защото те по този начин, тоест, доколко скандалите помежду им са истински и доколко се игра в публиката, с публиката. Защото по този начин, когато те сами се карат помежду си, всеки е едновременно в ролята на управляващи и опозиция, някакси на опозицията им взиват основен инструмент. Най-вероятно те така или иначе ще постигнат това, за което се договорили. Като споменахме обаче темата социални медии, искам да кажа нещо, че е много вероятно в моя поглед и прочит на нещата, точно социалните медии да обърнат каруцата на обществената апатия, общественото недоволство и така нататък, защото те си решават едно на жълтите павета, а всъщност статусите им във Фейсбук ежедневно те са, като почнем местни избори, снеговалеж, евроценности, какво ли още не, те не спират тези хора да се карат, да се джавкат и всичко останало, да се замерят с много грозни статуси във Фейсбук. И в един момент ти си казваш, аз ли съм шизофреник? Или те? Защото хора, които постоянно се плюят едни други, всъщност управляват много добре държавата. Тоест, те или са лицемери на жълтите павета, или са лицемери във Фейсбук, защото не може в социалните мрежи ти постоянно да си дърпаш куклите и парцалите с хората, с които управляваш в същото време. Някак си нещо изкуцва и после би било много странно да се питаме защо хората не искат да гласуват. Ами не искам да гласувам, защото тези хора в личните си профили се карат, а пък всъщност казват да, ама ние в името на България. Ами това име на България вече малко хората не мисля, че му вярват толкова, колкото те си мислят. Когато но трябва да приключим този разговор, когато не гласуват отвратените, управляват отвратителните. Нали? Така. Добре, Клина Крумова, Светлозар Желев, благодаря ви за този разговор. Останете своя ден.